Thank you.
Thank you.
Тази среща покрито с два медицински гласа, е с изграда на Дълзи и Окърва. Димитрова, който е първо кик-файтинг, срещу Илек Зърбетова.
Фотоклубни, стоят и активно готовы. Валентина Шумова, фотоклуб Бутрас, срещу Деница Иванова, фотоклуб Бутрас Левен. Thank you.
Thank you.
Валентина да се изкачва. Валентина Шопова с Мъртвитвор Ултра срещу Деница Стоянова. Мъртвитвор Скорпион Времен. След тях има готовност Стивън Николов. Костен клуб Волк срещу Ивайло Панен. Костен клуб Перес. Come on!
Давай, давай, давай! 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 Давай,
Thank you.
Кравчук, Виктор Гачев. Спорта кой внесен също Иван Енчев. Спорта кой голен бронз. След тях има готовност. Никола Николов, спорта кой победа също Огнян Билчев, спорта кой Саша. Thank you.
Давай! Давай! Давай!
Thank you.
Как известно, публиката спряла много сирийски гласа за тренатор Сиятелов.